кажи само първото нещо за Боряна. Стига, моля те. Стига. Моля те, обещавам. Моля те, давай. Айде. Той е iPhone е тъп. iPhone е тъп, после. Айде, давай, кажи ми. iPhone е тъп. За Боряна. Боряна Тотовска измамила хиляди деца. Сега българското е борчвор, какво значи? Българско енергийно чувърско мляко. То къде се произвежда? Не знам. България. Не. Добре. Аре, Ти какво обичаш да правиш през свободното си време? да играят CS. Чекийки биеш ли? Не. Сигурно? Да. Ага. Превъртал ли си CS-а? Да. Колко пъти? 20. Фейсбук имаш ли? Да. Как спиш? Няма да казвам. Защо? Не си ли Калян Иванов? Не. Калян 18-та? Не. Добре, значи. Стилян Петров се казва. Ти обичаш ли Стилян Петров? Да. Много или малко? Много. И ще го подкрепя. Да, ние всички го подкрепяме, защото той е нашия идол. Значи, тази усмивка му дава най-много подкрепа. Стой, стига. Кала. Той е луд, нали? Значи, ако искаш, дръж. Стига, ще се оплача. Аз бей, кажи се. Кой те снима? Виж, това камера има ли бе? Има. Чао. Къде я видя? Това камера ли е? Стига. Стига, Марио. Боби, бей, че ти снимаш. Значи, сега продължаваме и така. Къде видя камера бе? Стига бе, стига. Махай си камера. Нали продължаваме интервюто? Къде работи бе тапак? Работи. Това работи? Това не е телефон, бе. Какво е? Таблет. Да, таблет е. Сега да продължиме нека интервюто. Боби, махни се. Продължаваме интервюто. Стига. То за работа ли? Искам и аз да кандидатирам. После. Аз съм здраве. Вредничите факти. Кой си ти? Стига, нали Какво приятели? защото ще ти Нали щупа сме- ръцете? Махай се. Махай се. Аре, махни се. Добре, значи продължаваме интервюто. На колко години сте? Отговори, нали бяхме приятели? Айде. Аре бе, нали сте приятели? Аз ще последи. Защо? Пречи ме видя интервюто ли? Аре, Кали, моля те. Аре бе, моля те сега, защо не го правиш? Ще ме снимаш? Искаш ли да снимам това тук? Искаш ли Кой вади? телефона? Таблета няма камера. Да, няма. Какво ме лъжиш, че... Каленка? Къде има камера таблета? Добре. Те ще... Искаш ли да те оставят те? Искам да ме оставиш. Ама, нали ми казват, че ще ми отговориш на някои въпросчета? Да, ще отговоря за Сега в час по какво си? физика. Разкарай се. Как се казва госпожата ти? Борисов. Ама как Борисова? Как Борисов? Не си ме снимал. Тя да видим в ушичките. Марио, Махни се да не се виждаш, махни се. Опа, там има тенис корта. Зад нас е тенис корта. Разкарай се, бе. Моля те, приятел. Разкарай се. Махни се, виждаш ли се? Ще кажа, че ми пречите. аз не ти преча. Преди сам си пречиш на живота. Кали, стой. Сте си приятели. На колко пари ти дават, нали? Моля, отговорете на някои оставащи въпроси. Имате ли скайп? Скайп името как ви е? Това беше нашия приятел Пешо Цицата.